Здравейте, хора. Сега ще им натращате място съвсем само. Заради вас ще го направя. Господин Господ знае колко е страшно там. Може да има всякакви неща. Всичко. Ето някакви стари. Ей, къде горе качени. Ето тук някакви контейнери. Ух, майко. Страх ме. Моля, малко ме страх. Съвсем се очи да бъде. Ох, страшничко си. Не, преди. Гледайте. What the fuck? Гледайте, кой има тук. Вау. Много дъски и играчки. Крачки. Навсякъде. Майко. Всякакви буркани. Дори има и мачо. Там ще мачо да се посмотри.